Добро утро! Сега ще ви караме на английски пазар. Как се нарича Карбот? Какво ще кажеш? Битак. Битак, да. Има ефтини работи. Може да намерим някакви находки изгодни. Включваме и в моя влог. Къде сме сега? Добър ден. Леко извън Лондон на Карбот. На Карбот. Има вход, нали? Има вход. Преди 10 е 3 паунда и след 10 е паунче. Ето го Карбота. Обградено е. Сега отиваме на входа. Отиваме да търсим находки. Находки, английски находки, нали? Може да се вземем сладоледче. Кафенци ни предлагат. Сега сме на входчето. Ето, че чинкици. Платихме си 1 паунче и обикаляме английския пазар. 2 паунда пъпеш, динка 3 паунда. Ето тук сергиите. О, има покемони картички. Се интересуват и покемони картички. Мога да намерите. Какво ще кажеш за Карбот? Добре. Добре. Има за всеки по нещо. Дрежки. Дрежки. Всичко за 3 паунда. Online, I do it for £10. Exact same product. Well, I've got a smaller version, Water guns, and they're just water guns. Online, one's for 14. I do one for 8 or 2 for 15. So you're spending £1 more and getting 2 guns. They're decent and they're fun for kids as well. I mean, I'm 28 and I still love them. So. Стари PlayStation, да. Вижте. Какво ще кажете за тази игра? Роки. Ето дрехи могат да се вземете. Много дрежки има. Има много дрежки на този Карбут. И антики, ако търсите. Швачна машина. Сингер само на 150 паунда. Портмоненца. О, китарите са много хубави. Колко е едната китара? 30 паунда. За чай сервис сет. За питник кошничка. Тенис ракетки има. О, интересна колекция на Лего. Ако сте фен на значките, вижте колко значки има тук. Много са интересни. Едно паунче, 6 за 5 паунда. Всичко на марбъл игри. Виж какви антики. Пак Лего. Приключваме с пазара. Какво ще кажеш? Не става. Нищо не става. Няма никакви находки. Ние мислихме, ще намерим някакви готини находки. Но, за съжаление, тръгваме си с празни ръце. С 2 купара и гума хората се заминават. Ние с празни ръце, защото ние открихме английски находки. Сега къде ще ходим, Сивил? Ще ходим да пробваме още един Карбот.
Още един карбот ще ходим да пробваме. Пуснали сме климатика, че днес в Лондон се бая жега. И отправяме към другият карбот да видим английски находки, дали ще има и ще намерим ли. Очаквайте не! Bye. Бай! Сега дойдахме на другия карбот. Къде сме? Как се казва? Great Answell. Нещо такова беше. Нещо такова На беше. 15 на минути от другия. Да, на 15 на минути. По-голямо тук. По-голям изглежда. Е, това е входа. И ще видим английски находки. Картофки, с плодовете почваме. Зеленчуци. Дали са фермерски сливи? О, обязателно този карбут има повече находки. Гледайте каква игра. О, гледайте каква находка. Ето бъдичките. Ти каква бъдичка търши? Спейн варица. Спием варица. Ето бъдичките. Много големи, Големи сте са за океана. Нали живееш на остров? Какво? Живееш на остров. Ето ги от твоите. Се взе блесни и воблери. за риболов. Точно. Сега ще им остава да пане някой риба. Някаква готина рибка. Обаче в България, нали? Следващия блок ще е оттам. Двата воблер. Парфюмчета, разбира се, не оригинални. Тук за децата по 3 паунда. Какво ще кажете с това, зайче? Виж какво е интересно. Само 5 паунда. Общо взето малко късничко дойдохме, нали? Да, почват да прибират вече. Но е по-хубав от другия карбот, дето бяхме. Взехме поне за рибки. Даже има и турски гюзлемет. Може да си похапнем. О, вижте каква находка имат такива табелки. Много яки табелки. Ето втора ръка за бебетата, ако искате. Продават шарки. Шишарки. Only £1. Our price more was only £1. Взехме се този карбут ягодки. За 1 паунд. Бяха на 2 паунда И аз се взех блеснички и воблери за риба. за риба. А рибата ще ловим в Родопи. Следващия влог ще е там. Си в Родопи. See you в Родопи! Чао!